Микробус беше взривен тази нощ в столичния квартал Младост 4. Сигналът за инцидента е бил подаден около 3 часа. На предната част на автомобила са нанесени значителни щети. Няма пострадали хора, не са засегнати и други коли. На мястото има криминалисти, които извършват огледи. По непотвърдена информация, бусът е собственост на бизнесмена Иван Гештаков. Миналата година на паркинг на околовръстния път в София бяха запалени 9 негови микробуса.